2 милиона души в България живеят в риск от бедност и социално изключване, а всяко второ дете е изложено на риска от бедност. Това заяви служебният заместник министър на труда и социалната политика Надия Клисурска по време на конференция по случай Международния ден за изкореняване на бедността. Държавата приоритетно трябва да обгърне всички свои мерки и дейности по отношение на борбата с бедността, за да може целенасочено да отговориме на това, което сме заложили в стратегическите ни документи, а именно до 2030 година да намалим бедността в България с над 700 000 души. Представител от Изпълнителния комитет на Европейската антибедност мрежа доктор Мария Желязкова подчерта отново необходимостта страната ни да търси ясни пътища за преодоляване на неблагополучията и да поставя гражданите в центъра на публичните политики. България не успя да използва годините на европейска интеграция, за да намали значително нивото на бедност. И нито продължителното пребиваване в средата на европейските социални политики, нито сравнително добрия икономически растеж в определен период, не се оказаха достатъчни, за да бъде намалено високото и устойчиво ниво на бедност в страната. Данни от Евростат показват, че в България почти 32% от населението живеят в риск от бедност и социално изключване, което отново ни отрежда на второ място в Европейския съюз след Румъния.